Здравейте! Днес по случай 10 абоната ще правим предизвикателство и не само това. В общност скоро пуснах една викторина. Дали искате да правим още предизвикателство в канала, като сам не съм предизвикателство. Ако не сте го гледали, давайте по-долу в канала. И за този челендж ще ви трябват химикал, лист и книга. Да, а какво ще правим днес също така? Twin Telepathy предизвикателство. Обясняваме за тези, които не са го гледали в другите канали. Например, имаме, както ви каза, тя е лист, химикал, лист и книга. Ето така взимаме книгата, химикала и листа и пишем ето така, без да виждаме. А какво представлява общо взето? Казвам една категория, например, да кажем храна. И трябва да се нацелим еднаква храна да напишем. Оцелих ги! Абонирайте се за канала! Добре, окей. Шуми съседи. Както и да е, какво представлява? Аз казвам дадена категория, както казах, примерно храна, трябва да се нацелим еднакво и така да се бори, че сме някакви, че си имаме телепатия, че сме приятелки, може нещо да такова. такива ситуации. Въпреки, че в нашия сериал, ако не сте го гледали, давайте по-долу, сме врагове. Няма да даваме повече спойлер. Няма да си гледат сериала. Това сме ние като приятелки. Да, спокойно, ние сме приятелки в живота. Не се мразим. Да, моля. Едната даже че Ами, първо ще измисли по-скоро категория. Да, и аз ще почнем аз. Да кажем, така, обичаната категория храна. Можем да, ако решим, ще ви показвам какво сме написали. Аз се обърна. Но нека. Не, аз така мога. Добре. Ама добре, обърни се, айде. Така. Сега пиша една храна, която е някаква, няма да издавам. Да кажем ей това. Мен ми е много любимо, между другото. Извинете за разнописа, по принцип пиша красиво, но Днеска да почиваме от училище. знаете ли какво? Вие да се познавате, няма да казвам какво съм написала. Давай, сега ти пиши, обръщам се. Ела малко да те виждат хората. Ако не те виждаш. Не ме виждат пък. Храна. Да не виждаш. Написа ли? Не мога да се Мисля! Ако ти е трудно, се обърни на другата страна и гледай Рени. Не, няма нужда. Между другото, може да се абонирате за нашата приятелка Рени Гери, ако вече не сте го направили. Тя участва в нашия сериал. И Химикала спира! Рени Гери за това да... Ще изпълням твоя. Добре, взимай я. Готова съм. Най-накрая, Крисо, да не го видя. Добре, сега обръщаме на 3... обръщам към камерата, нали? Не виждаме там. 3, 2, 1. Какво написа? Суши. Понички! Окей. Явно нямаме попадение в този... Не, нямаш право да го задраскваш, не. Добре, отивам да взема друг макар. Добре. Така. Сега не е наред да избира категория, но в момента няма как. Виждате, малко ще ми погледате. Добре. Добре, поне работи ли този? Провери го. Сега ще ползваш моя. Ще ползваш моя. Така, сега ти измисляш категория и първа пишеш. Ще бъде училищни неща. Ама училищни предмети или неща? Да, училищни предмети. Ама часове или? Неща, предмети за писане. Окей, така кажи. Добре, аз се обръщам да не виждам. Опитай се да бъдеш бързо. Аз гледам към камерата, тя не се вижда спокойно.
защо да правим до прозорец. Скрий се го да не го видя. И в камерата не трябва да се вижда. Мога да направя така. Успокой се. Окей. Лайка се Ама вижда. ела, нищо. Лайк и subscribe. Аз съм го избрала. Както и да е. О, сега трябва да си измисля предмет без да го виждам. Сложно. Върна и ще... Какво може да написал? Да кажем, че е традиционно. И намерих така с книга. Как да отслабнем зубена? Да. Не трябва, няма значение. Аз съм се слаба. Красивото ми тяло. Добре, айде обръщаме на... Да, айде направо и аз така ще го направя, за да не се вижда. И ще го махнем така, ще махнем книгите. 3, оп, да не видя. Не видях нищо. Добре, 3, 2, ела да се вижда. 1. Ами най-вероятно не се вижда, но аз написах химикал. Имаме туин телепъти за първи път. Yes! Дай път. Сега следващ кръг и аз измислям отново. Добре. Може ето така да бъде. Хем не се вижда, хем тук страниците са махат и... Еми, не малко се вижда между другото. Да. Не, дай ще ги пишем по както сме писали до сега. Давай, Сега да кажем една птица. Добре, птица. Животни? Не, птици. По-лесно да си го направим. Аз измисля първа, че не трябва да виждаш. Чакайте да се задрасна химикал. Колко страници има тази да книга? напишем? 100 и... Да кажем това. Мисля, че тя няма да напише това, но... Хора, абонирайте се и се забавлявайте за това хубаво лято. Да, изкарайте се го на Макс. На море, навсякъде, на където ви е хубаво. Добре, сега. Айде, аз няма да гледам. Обръщам се. Аз така ще го напиша. Не се отцапам от насилото. Нали не гледаш? Готова съм. Аз се кефя на музиката на Рейни. Готова съм. Готова? Не, че май видя. Не. Добре, 3, 2, 1, бам! Штъркел! Бухъл. Какво? Да, знаех си, че няма да написала това. Ела малко да се виждаше, че не там. Да. Сега е малко да направя така. Трябва да направим тъмнейл. Добре, айде. Направим се така, друго. Еми, може да свършим до тук и да направим втората част така. Айде. Добре. Сега, отново казваме... Стигаме до 12 абонати и правим втора част. Добре. 12 абоната. Абонирайте се, ако не сте, защото ще правим втора част на 12 абоната. Да се надяваме скоро да стигнем поне 20. Ще им правя кадайман. Ако не сте се абонирайте се. Ако ви Иначе, харесва видеото, иначе ще ви взем храната. Много ги е страхото. Ако не сте се абонирайте се. Ако ви харесва всъщност клипчето, дайте един лайк нагоре. Добре. И коментирайте дали искате втора част. Ако не можете да коментирате на това клипче, тогава на другите клипове. Да. Най-вероятно YouTube ще го банне, защото сме деца. Да. Както и да е. Айде, чао!